И така, хора, здравейте и добре дошли в това първо видео за този канал, което, както виждате, е на Brawl Stars. И днес ще проверим едно нещо в тази видеоигра. Дали си струва да си хабите джемовете за ето такива дропове. Съответно, аз нямам никакви джемове и дори не възнамерявам да купувам тези оферти, но има едно нещо, което още не съм си купил, а именно Brawl Pass-а. От 3 сезона вече навсам си купувам Brawl Pass-а, нали, 3 поредни сезона. Както виждате, сега ще ви покажа, купувал съм си много Brawl Pass-ове, но според мен сега с тези бъфита и тези ресурси, които ни трябват, е време да си закупа паса и с джемовете, които взема от Brawl Pass-а, ще дойдем тук и ще похарчим 167 джема за 8 стар дропа, да видим дали си заслужават. Дори да не са ето от тук тези хубави стар дропове, но за много джемове, ще видим дали си заслужават 8 стар дропа. Та, сега, нека да купа паса. И така, пасът е закупен. Сега нека да си го активираме, което е страхотно. Но нека да започваме ресурски, който ще отиде за PowerPoint. Така, време за бълфики, който ще отиде за хайпера на Нита. Понеже има всичките други две бъфите, искам да максна бъфи сета. Така да е нейния бъфи сет, буквално ето. Вече имам всичките бъфита. Сега нека да почвам. Coins, джемовете, които ни трябват, PowerPoint, скин ключа, който няма как, просто отива за скиновете на Спайк. Просто изглеждат много готино, смисъл. Не че ще ги ползвам, ама добре, не са толкова зле. Така, нека да продължаваме. Реално 1000 блинк не е толкова зле, пак ресурски, който този път мисля да го дам отново за PowerPoint-ите. Искам да ги изравня, PowerPoint и Coins горе-долу да се движат наравно. Това трябваше да го пазам. Нищо, аз имам толкова кредити с аутопас. Така, пинче, 3000 coins, това е много добре. Джемове, още 1500 PowerPoint, не е зле. Още 1000 и тук направо 1600 блинк. Още 500 блинк. PowerPoint. Общо взето паса си дава най-много ресурси и е единственото нещо, което си заслужава да харчите пари в тази игра. То, както е в всичките други игри на Supercell. Така, нека да клекнем тези неща малко по-бързо. Вече имаме и джемовете. Не още, да, имаме ги. И време за малко стар дропове, защо не? Всъщност ще има и кел с дропове, много ясно. Митик. Кредити. Не даде нищо. Така, маре колко ресурси. Ако сега вземе да ми се падне някакъв хайпер чарж, ще е перфектно. Защото ще мога да вдигна героя. Още coins. Още стар дропове. Общо взето, имате ли паса, превъртвате играта направо. Епик, кредити поне, не. Още джемове, още блинк, още стар дропове. Така, последните... не има още джемове отдолу. И още така. Нека да видя дали съм отворил всичко, освен кредитите. Мисля, че да. Да, това е много хубаво. Така. Сега е време първо да си направим една равносметка. За сега до 42 ниво на паса взех почти 10 000 блинк, бая coins, над 10 000 coins и си можах да си позволя да взема също така много PowerPoint. Сега, идваме в шопа и е време да видим дали си заслужава да се дадат 167 джема за 8 стара нова дропове. Според мен не си заслужава. Така. Окей, средене, не е толкова зле положението, поне ще набием демидж. Аре, забави се, бе! Спайк. 3 средни по това скорост на отваряне. Този е бърз, съответно нищо. И този е бърз, нищо. Забави се! Забави се! Бъфи! Кредити!
Скин! Айде! Даде от такъв дроп 500 coins. Това е подигравка. Не, това честно е казано. Това ли беше последния? Това е чиста подигравка. Вместо да си купа бъфито тук. Хора, това... Поне колко деми ще му свалим? Дори е нищо, човечето ми. Добре, кой герой колко демидж бие? Да, ако биеха толкова демидж. Какво се падна от нова дроповете? Нищо. Един хайп за едно нищо. Паса струва ли си? Да. Реално искам да си максна акаунта от към герой. Останаха ми 11 героя да максна. И сега знам кой ще максна. Именно това ще Наджа, защото може да си го позволям. Така, да видим. Browse defeat will poison by Naja will spawn a snake. Това е по-добре. И тук що макснахме Наджа. Общо взето си макснах всички, реално съм макснал всички тръвари и всички демидж дилъри, но да си направим един извод. Да, пас си заслужава както винаги. Заслужава ли си да се купуват 8 стар дропа за 167 джема? Не си заслужава. Ако ще го правите, разбира се, ако имате парите, идвате тук, давате 55 евро и купувате това. Цялото ето това. Защото вече ще си заслужава. Ще отворите над 100 стар дропа, като ще вземете скина на Финкс и както и всички тези скинове. Това ще за това първо видео в този канал на Brawl Stars. Разбира се, ще има и още други видеа. Също така искам да отбележа, че за акаунта, ако сте забелязали нещо, да, имам 19 престижа, не обичам да фармя, смисъл, грайнда в мене не е толкова много, но трябва да има и някакъв контент, така че най-вероятно ще вдигам герой на 1000. Също така съм доста щастлив, че съм стигнал Brawl Stars Championship, мисля, отворил съм бутона с моето трио. Чакаме май месец да дойдем. Само да го намеря. Така, май месец, в края на май месец ще имаме нов шанс да играем отново тук, което е много готино. Но да не се бавя повече. Благодаря, че гледахте. Можете да харесате, да абонирате и ще се видим пак. Чао!